Венка, то си има. Много яко снимаш видео, брат. Само редиш камерите, пускаш гейминг и всичко точно ми бата. Не да беше. Не да беше. Така, както всяко друго видео. Всяко е друго видео. Пошава да говоря на руски вече. Днес деня ми мина в това да сетвам камери в положение на един час. Само за да стигна заключението, че брошката, която си купих, на работи. Обаче, тъй като вече съм наредил и усилвателя е тук, ще я харабира да ви снимам видео. Така че днес ще тествам Rundle RD45. Така, спецификациите са любезно представени от нашото таблетче. 45 W, 2 канала, Clean и Drive, има и Boost. Ще пробвам и него. Full Switch, който немам. Speaker AMOLED и XLR. Това е импулс респонс отзад на усилвателя, който в момента стига... аз не съм познал от Studio One да записва, бе. Мама, еба. Ето, чуя, добре, че това го видях преди да почне да свира, защото ако бех свирил половин час, това не беше записвал, щях да поводя тогава със сигурност. 45 W, 2 канала, Boost, Full Switch, който нямам, спикър, емулатора, за който ви казах, който е XLR кабел, който стига до интерфейса ми, така че чуете и това. Останалият тон е от SM57 тук долу, която вие не видите. Не се е в свинята. Това ще го остане, наверно ще го остане. 30 паунда тежи, което са горе долу 12-13 кг, може би. Нещо ето такова. А като цяло, помните ме това малко, когато го тествах преди сигурно година. Това е същото, но с повече ватове и повече злоба. Това е новия ми любим овердрайв бустер, каквото искате го наречете. Кърхамед Гул Мул Раути. Спирам да ви приказвам просто. И включваме китарето Washburn PXL20FR. Между другото, интересен факт, за който се замислих ония ден. Тази китара официална на 10 години. Вижте, това е... това може би ми се води първата китара. Това е първата китара, която все още притежавам. Така! Това е Drop B, ако не се лъжа. Цъкаме стендбай копчето и свириме. Всичко е на нум, пак има един гаден шум, който за съжаление не мога да избегна, бата съжалявам. Характера, който има всеки друг ръндъл е, че е безобразно мидскупнат и има страшно много високи. Окей, супер. Драйв! Забелязвате, че е много мътно такова. В смисъл, звучи яко, но е много мътно. Секундата, в която пуснем бустът... има много гейм, но е... много разфърлям, някакси има гейм, но има гейм навсякъде. Затова нещо, което аз предпочитам, като се абстрахирам от хеликоптера, всички го знаем този проблем, няма какво направя, но нещо, което искам да ви кажа е, че с буст
майка му мъкни, бе. С Булс нещата се променят много. С буста е по-пълно. В смисъл, пак има гейн, една идея по обране и мен лично ми харесва повече. Обаче мисля, че ако пусна буста на усилвателя, всъщност надявам, че виждат какво прави в момента. Ако пуснем буста на усилвателя и тогава пуснем гейна и се абстрахираме от шибания хеликоптер, стават нещата. Като цяло, характера, който има всяко едно дявол, е и в това, просто е много по-издаден и много по-убит. Много по-убит, what the fuck, това ще дума така да се търси. С буст звучи доста по-добре, отколкото без буст. Без буста ми е някакси мътно. Няма толкова много бас, колкото аз бих искал да има. Но има тоя характер, Рандълския. Даже бих казал, че малко бие на Сейтън. Ако няма да сте чували Рандъл Сейтън, може би знаете за какво говоря. Съжаление, няма да имам щастието да тествам Рандъл Сейтън, for fuck's sake, но има то същия характер. Пуснаме буста.
Дайте го пробвам с някоя друга китара, бе. Е, това е лата. Не спирам да получавам въпроси. Венка, за какво си толкова... Майка ти ще... Венка, за какво си толкова много китара и ти не свираш на половината от тях и така нататък. Да! Ама като искам да чуя някой усилател с различни... Като искам да чуя някой усилател с различни адаптери и така нататък. Рака с китарите идва на... На какво идва? Идва на помощ. Това беше думата, която търсих. Цялата дискография на Ола Ингрън сега. Не знам защо. Искам да си подрънкам още, бе. Това ме кефи много. Брутално силата. Много ме кефи. Това ръндълския характер не е за всеки определено. Не е усилата, който мога да изкара всеки един тон, който бихте искали. Но ако сте насочени точно към някаква форма на траш метал или шведски дет метал, това може би определено усилателя за вас. С буст, два пъти по-добре, когато окабеляването на къщата ви като хората излизат някакви хеликоптери, самолети и такива нещата.
Линк за усилвателя ще има долу в описанието, ако не сте установили до момента, това видео достига до вас с прекрасното съдействие на музикална къща Фактор. Ако не беха те, не ще видите нито един продукт на Ръндъл в този канал. Много се радвам, че имах възможността да го пробвам това. Звучи брутално и така като гледам, не мисля да го връщам. Да, може би ще е интересно да правя някакъв шутаут с тия бугери тук отзад. Виждате ли ви? Ай, яки отлиците зад мене. Това ще се случи, може би, в близкото или в далечното бъдеще. Имам още един усилвател на Ръндъл, който ще тестваме. Не съм го дофтасал още, защото изключително ме мързи. Единственото нещо, което мога да ви подскажа е, че и там Dimebag ще играе. Ако аз успея си нацеля акордите и така нататък, всичко ще е наред. Извинявам се за отвратителното аудио, което най-вероятно се налага да търпите. Брошката се преба, shit fucking happens. Ще гледам да го фиксна този проблем в близкото бъдеще. Събвайте за канала, фолмата ме в Instagram, защото искам фолмари в Instagram да се чувствам като шива на инфлуенсърка. И да, но си вземате усилвателя от линка в описанието. Грация тут и грация. Ей, този кадър, много се гордея с този кадър, може да бъдете. Искам само да ви кажа. Така и не съм се научил още как да борава със светлина, но този кадър там е топ, братленство. Арче, пак не си.